Здравейте, приятели! Аз съм Фармагедон и днес реших да пробваме още една нова за нас игра. Гледал съм едно клипче как се започва в началото, тъй че горе-долу знам какво да правя. Така, да видим сега. Имаме машина отгоре и трябва да събираме зомбита. Така, и зомбите отива в машината и мисля, че да. Нивото е минато. Така. Минаваме към следващото ниво. Така, тук, за да излезе зомбито, ще трябва да пуснем този мозък и трябва да се отдалечим, иначе няма да излезне. Така, хванахме го. Дали има друго? Да, има. Добре, хванахме ги и двете. Игричката зарибява както и вектора, който може да гледате в канала ми. Не знам защо, но напоследък няма абсолютно никакви гледания. В принцип имаше някакъв проблем с YouTube. Така, тук не знам какво би трябвало да правим. Мисля, че се правеше някакъв сок, който след това трябва да продаваме. И да, имаме един сок, който продадохме и левел апнахме. Така. Имаме шоп, може да си апгрейднем оръжието и го направихме. Така, отново левел апнахме. И така, да продължаваме нататък. Това не знам какво трябва да е. Сигурно тук се минават нивата, но не знам. Така, това го хванахме. Ще се старая да не опускаме зомбита. Тук през този камък не мога да минавам, така че ще дойда. Имаме и джетпак, между другото. Като задържим това и започваме да летим. Така, едното го хванахме. Хванахме и другото във въздуха. И мисля, че това са. Да. Както казах, игричката е много готина. И така, да продължаваме. Иска ни едно такова. Добре, ще го дадем, за да не губим време. Всичко се забързва. Имаме само едно. Продадохме 10 сока, което е добре. И последно, добре. Минаваме към левел 4. Така, да започнем още една игра. Видеята ще са от сорта, може би, на 15 минути, защото то реално тук се прави едно и също. Е, тази змия, ако ги ударите, ви замразява за момент, в смисъл нещо, като зашеметява ви, заради това трябва да ги убиете. Така. Хванахме го.
минем от тази страна. Хванахме и... Да, както виждате, имаме и нови сини зомбита вече. Хванахме и другото. Тук има още две. Това трябва да го биете повече пъти, защото е с броня. Ох, добре, хванахме ги. Бронята му, както видяхте, представлява едно буре. За първи път играеш шибаната игра, все едно съм ги играл цял живот. Тук трябва да закупим машина за сините зомбита и го правим, естествено. Но имаме само две, няма как да направим сок. Пускаме тук да се прави. Имаме да апгрейднем, да си апгрейднем това. Имаме джетпак, добре, ще го апгрейднем. Да, левел апнахме отново. Може да апгрейдваме и машината. Не знам как, какво ги апгрейднахме. Аха, прави по 13 сока вместо по 10. Или по 20, нещо такова, не знам. Така, да преминем към следващото ниво. Да се надяваме, че записваме. Да, записваме. Обвената видяхме тук. Така, това... Мисля, че няма да успея. Всъщност успях в последният момент, хора, както видяхте. Така, да съберем и тези. Добре, те са без брони, което е супер. Фак, ако го опусна, добре, взех го. Надявам се, да, няма повече. Ако искате още видеа на тази игричка, пръснете един лайк, абонирайте се и поставете коментар, естествено, ако искате. И да, да продължаваме. Тук трябва да продадем сок и мисля, че син сок да продадем. Така. Да, 10 сини сока трябва да продадем. Тук ще забързаме. Ще забързаме и това. Влад. Тук май нямаме повече зомбита, да. Така, това ниво го взехме. Отиваме 6-то ниво. Отключваме някакви апгрейди, нещо ново. Тук имаме... Всъщност не знам какво трябва да бъде това. Добре, добре. Дава ми да се канекна с Facebook. Така, да минаваме към още една игрица. Да видим какво ще направим тук. Тук съм почти сигурен вече, че ще опусна поне едно от тези с бронените. Защото става доста трудно. Както виждате, тук са по 4. Да, това е с буре. Това е грешка, защото тръгвам да гоня едно, другите ще избягат. Ето, както видяхте, змията какво направи. Трябваше да си хвана онова. Той би трябвало... А, не, това е някакъв прилеп. Убихме го. Това трябва вече да е избягало, мисля, че.
Да, по дяволите. Ех, как ме е яд, че не го хвана. Всъщност ние трябваше 5 да хванем. Това означава, че го минахме. Това не го знаех, че може и да опуснеме по няколко и пак да спечелим. Така пускаме тук да се прави, тук също. Пише ни да апгрейднем това. Готово. Да закупим това, което не знам какво е. Но то е много скъп. Тук ни пише да си продадем цялата продукция, смисъл 50 сока. Няма да го забързвам това, защото нали няма смисъл. Много казвам, много готина игричка. Така, да продължаваме. Остават 50 секунди, докато стане. Тук имаме някакви, това не знам какво трябва да бъдат. Тези летящи колички, които ни купуват продукцията. Дали ще успеем да вземем 50 от 50? Имаме 7 сока, ми не, няма да успеем. Имаме едно синьо зомби, жълти нямаме. Имаме 3 сини сока. Да, няма да успеем. И така. Тук това търси нещо, но може да дадем 7 и ще ги дадем, за да направим още една игра и да приключваме. Така, да започваме. Така, едното грабнато във въздуха. Другото също, но не във въздуха. Опа, това е с броня. Добре. Би тъпата змия, убихме я, готово. Уоу, две с брони. Не, не. Уа, хванах го в последния момент. Това беше просто нереално. Целта е от една страна и като ги гоните да спамите. Не знам, на мен така ми е по-лесно. Пускаме тук да се правят, пускаме и тук да купиме новата машина. Добре. И минаваме нивото. Минаваме седмо ниво. Имаме нови зелени зомбита. Нова продукция. Секунда, само да видя дали може да я закупим. Не. Така. Ще забързаме това. Ще забързаме и това. Така. Нали, за да може да закупим новата машина и да направим още една игра, защото видяхме, че имаме нови зомбита. Тук нямаме вече. Да, вече мога да я закупя. Ето, готово.
Така правим още една. А всъщност не знам дали ще съм с новото оръжие. А, ето го новото. Всъщност ние за него май имаме патрони. Това го хващам и с мрежата, между другото. Уоу, това оръжие е супер якото, хора. Мале, това новото ме стреля с нещо. А, така, тук ще ги ловим с тези, защото мисля, че имаме ограничени патрони. Чейнджваме лепан. Уоу, хванахме ги и двете. Добре. Не знам дали на игра имаме по определени патрони или това си е просто така. Но мисля това да е последната игра, хора. А, зелен сок. Трябват ни само по две. Тук имаме или нещо ново. Това не знам какво трябва да представлява. Но ще изкараме малко пари да видим. Имаме да си апгрейднем това. Добре, ще дадем 250 за апгрейда. И да, хора, мисля това да бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. И ако искате още епизоди на тази игричка, харесайте, абонирайте се, коментирайте, споделяйте с приятели и ще се видим в следващия клип. Чао!